Колко важно успешно начало срещу първата Люксембург? Смятам, че един от най-важните мачове в групата. С оглед на това, с какви отбори трябва да се противопоставим. Трябва да направим един добър резултат, за да зарадваме хората, които не са се радвали от известно време. Постоянно ви питаме за Япония. Лично ти в твоята глава успя да изчистиш нещата си. По-време ме питате за Япония. Защо? Не е приятна тема. Не, при всички положения не беше окей за нито един от нас. И не е тема, за която трябва да мислим в момент, в който ни предстоят квалификации. Очакваш обаче това сега да натежи на трибуните във вторник вечер? Общо взето на трибуните винаги е тежало нещо, така че мисля, че независимо дали беше станало това нещо с Япония или не, ще има някакъв натиск, така че смятам, че ние трябва да играем на терена и да не се интересуваме какво случва на трибуните. Как се чувстваш в новия си отбор в Полша? Добре, чувствам се супер към момента, гледам да се климатизирам по-бързо и общо взето това е. Трябва да напъвам там, за да направим едни добри резултати. Знаете, че влияхме в Шампионска лига, гоним първенството, тъй като изоставаме в момента и се надявам накрая да излезем крайни победители. Събрахте ли се с колегите си в началото на тези квалификации, сега когато започна сбора? Казахте ли си нещо, какво трябва да се направи? Поставихте ли си някаква цел? Не. Смятам, че треньорът е човека, който трябва да постави целите и треньорът е човека, който трябва да така да направи разбор на всеки един матч и на всеки един отбор. Ние сме просто изпълнители, които трябва да си вършат работата на терен. На фона на най-малка част от повиканите си футболистите с най-много тима. Поставя ли това в странна ситуация това? Не, по никакъв начин. Аз не мисля, че имам толкова опит, за да мога да се чувствам по този начин. Смятам, че в националния отбор няма значение кой колко опит има, какво дава за него.